Хора, това ще е втора част на зомбитата. Помните първа част? Да, това банката беше снимал. Първа част я бях снимал от моя телефон, а сега снимаме от на Пепи телефона. Втора част. Вижте втора част в на Пепи канала. Първа част за мен е. Първа част е в моя канал. Знаете моят канал. Просто вижте първа част, напишете Иван Маринов и ще видите една снимка на Майнкрафт. И цъкнете и ще видите най-новият ми клип на първо място, че ще се казва... Да, знам. Че ще се казва такова. Как ще се казва? Зомбита. Не, зомби апокалипсис. Зомби апокалипсис е едно. Част първа. Част първа. Да, зомби апокалипсис едно. И ти ще напишеш зомби апокалипсис 2. Та гледайте първата част, там ще кажа как се пише канала на Пепи. Не, Вани, то трябва да сме с един и същ канал, че това да е част втора. Аз с Бекъм някак си съм свързал да са на едни и същи каналите. То няма значение, просто те нали в YouTube ще ни се появят най-отгоре клиповете, защото са най-нови, нали, в YouTube качени. И ще се появят най-отгоре. Аз от компа съм си се свързал с тела. Добре. И хора, това ще е част първа. Това ще е как? Част първа бе? За мене. О, да, за тебе ще е част първа, иначе... Чакай, Вани. Наркотици. Ой, верно. Иначе ще е част втора, нали? Вау, гледайте какви кецове имаме. Още не сме. Кога ще видим някой зомби? Не знам, кога да видим. Това там какво? Спри го на пауза, човек. Защо? Защото ще видим зомби скоро. И така, хора, продължаваме. Какъв то грозлик, бе? Спри на пауза. И така, хора. Убихме този грозник. Вани го нямаше, Вани беше отишъл. Аз бях отишъл да направя някакъв еликсир случайно, ако еликсир? Стане. Това не е еликсир, това е наркотик. Невярно. Нали там имаше? О, да. Това е... Не! Това е... Как се казваше? Да, наркотик, но обаче има и зомби кръв. Зомби кръв по него. Значи зомбитата са се го били. Они гълби се целуват. Зомби гълби се целуват. И така, хора, продължаваме с Вани. Еликсирът стана готов. В момента е с мен. Взехме ли ножовете? Хора, ще направим кратка пауза, докато вземем ножовете. Така, хора, спряхме се. Намерихме антидот от зомбита. Не антидота това. Експеримент от зомби. Експеримент от зомби. Значи от това се създава първото зомби. Ям виж обувките. Пасияките. Да, хора, тези обувки малко са скъсани и на нас има малко петна по тях от зомбита. Да, бързо да вървим за ножовете. Ще пуснем клипа, когато стигнем до ножовете. Давай. I coming home. И така, хора, намерихме едно зомби. И още не сме стигнали до ножовете. Виждате ли го? Ето го зомбито. Сега ще спрем на пауза. Почти стигнахме до базата. Почти. Ето втората база. Това е вход В. Който снимахме в първа част, а сега нали ще има и трета част, финалната? Не, няма да е финалната. И коя ще е финалната? Така, хора, ако се чуете коя ще е финалната част, 10-ти епизод, финала. Ще има 10 епизода? Да, ето я. А това е втори. Нашата база. И сега ще спрем на пауза, докато ги вземем. И така, хора, продължаваме. Взехме ножовете. Не искам да ви кажа нещо, хора. Взехме ножовете. Браво. Да. Продължаваме. Зомби ръка! Ох, убихме гръзника. Ето там е едно зомби. Там идва едно към нас. Бягай, бягай, бягай. Виждате ли едно дете
пряло на гаража, ето. Пряло на Да, гаража. обаче подпряло. Да. Онова зомби се качи в бус. Бягай. Бягай. Ще ни изгази с буса. Не трябва да съм пред тебе, трябва да съм зад теб. Е така, хора. Избягахме. Да. С 300. И изпи... И така, хора, продължаваме с нашия зомби апокалипсис. И аз го казвам, обаче. Част втора. Част втора, да, част втора. Епизод вторите. Епизод втори. Частите ще бъдат по... Частите ще бъдат 10. Не, втора част ще бъде 10 епизода. Една част ще се съставя от 5 епизода. От 5 епизода? Да, и, Значи... и ще имаме 2 части. И сега още не сме... Сега това ни е в първата част още. Да. И това ни е втория епизод в първата част. Да. Всяка част ще има по 5 епизода. Да, значи 10 епизода. Общо 10 епизода ще направим на това. И сега малко почиваме от тия зомбита. Пепи. Какво? Така, хора, намерихме медальон. Намерихме медальон. Да го взема ли? Ще го вземем и ще го изследваме. Изследваме медальона. Ето го и там. Медальон Това е мръдна. Вау. Това е като зомби. Това е с цвета на зомби. О, не, зомбитата идват от вход. Няма медальона! Бягай, Ваня! Медальона се е телепортирал. Бързо, бягай! Хора, успяхме да ги прибием едвам. Едно зомби за малко ни захапе. Да, избягахме. Но добре, че дойдоха. Военните ни спасиха. Вдигнете ни! Не, избягаха. Те пък се избягаха от зомбите. Ето, че ги няма. Там има военен самолет. Снимай го. Ето. Това е военна ракета, да аз пък самолет, която ще ни помогне да убием зомбитата. Военна ракета, помагай! Какво? Чакай, има там, което виждам. Вау, това е базата на военните, виж ли? Да, бе, базата на военните. Да, виждам. Бялото надалече. И така, хора, може и да не ви... Намали го до край това. Ето до край. Колко минути? Чух зомби. Чух зомби. Мадафака. Току-що зомбито. Зомбито каза нещо. Надявам се да не сте го чули. И това ще бъде от епизод 2. Аз може... Нашето зомби. В нашия зомби апокалипсис. Нещо като зомби оцеляване. Лайквайте! Лайкнете ми мой канал и на Ваню. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал клипа. И пишете коментари. Чао! И предлагайте само на какви игри искаме да играем.